И здравейте хора, днес ще отваряме такава бутилчица. Купих си от пазара, не знам каква е, какво качество, никаква идея. Нека я отварям. Тук на кутията отгоре и отдолу пише, че е лилава. Добре. Нека. Опа! Така, виждам вече, така че ще се обърна и ще... Ой, какво е това? А това е сигурно сламката, нали? Да. Ой, много стъклената. И така. Ой, каква е сладка! Вижте я. Пишете вдолу в коментарите от 1 до 10 колко ви харесва. Ето е сламката. Стъклена. Окей. И е така сигурно се муши тук. И ето такава кют чашка. Много ми харесва. На мен лично ми харесва. Не знам за вас, пишете в коментарите. Не очаквах нещо вау от това, но действително е готино. Харесва ми. Пак казвам, напишете си оценката долу в коментарите. И това беше от мен. Чао!